Здравейте, хора! Днес ще ви обясня как може да си споделите FIFA-та с цел да приемно спестите някой лев, как може да играете с няколко акаунта, как става работа, когато имате FIFA на акаунт, който не е Prime акаунт на вашата конзола, защото когато имате Prime акаунт и закупите игра от него, съответно всички други акаунти могат да се възползват от тези игри, когато са на тази конзола. Също важи и за случай, в който, примерно, аз си купувам играта, но е споделен с друг приятел, но нямам PlayStation Plus, а ползвам третия акаунт за PlayStation Plus. Също така, дали може да получите бонусите, когато си закупите игра, или в случай ще говорим за FIFA 22 и ако си закупите изданието. Така, първо влизам в моя профил, където ще ви покажа, нали, какво издание сме си купили, каква е целта. Целта е да улесна, да ви покажа как се лъжи по някакъв път системата, когато нямате определени игри, нали, на вашия акаунт, но сте го споделили, както съм направил случая. Този акаунт, който ползвам, това си е моя акаунт, лично моя акаунт, на който съм си закупил новата FIFA. Ето сега ще видите, ето тук излиза, предполагам, ето виждате 5 дни, 6 часа, някакви глупости, така, няма значение. Така, този акаунт не е главен на тази конзола. Той е главен на конзолата на един приятел, с който си споделяме играта. По този начин аз съм давал 160 или 170 лева, разделили сме си парите и ти излиза по-ефтино. Ще играем 4 по една по-рано, но него не му трябва бонус. Ето е врътката. Когато правите тази врътка, нали, играта, да я споделите с друг приятел акаунт, трябва да знаете няколко неща. Първо, на акаунта, който е купа на играта, само той ще има бонусите. Да кажем, сега дава FIFA Points, Hero картичка, някакви там тъпоти и така нататък. И двата акаунта ще могат да се възползват, или абсолютно всички акаунти, които направите или заредите играта на тях, ще могат да се възползват от 4-те дена, нали, по-рано. Също така ще може да играете trial версията, която е 10 часа за четворка и за петица ще бъде 20 часа, защото ще може да се ползват двете версии, но те не са обвързани с покупката на играта. Така, в случая аз нямам PlayStation Plus и играта ми е активна тук, но ако Switch на акаунта, примерно, ще само да видя, нали, някои от акаунтите, които ще ползвам, не са случайно онлайн. Така. Тъй като, за да не изхвърля, ако някой играе, го прецакам случайно. Така, значи ето, не. В случая, ето виждате, играта тук е окей. Когато обаче решите да слушате юзера с друг акаунт, който също не е main акаунт, тук играта трябваше да ми е затворена. Ето, тя се заключва. Тъй като FIFA-та, която аз разполагам, е на акаунт, който не е main. Как може това нещо да го оправите, за да ползвате един вид играта? Връща се с акаунта, на който е играта. В случая, моя акаунт. И я стартират. Процесът на стартиране вече няма значение кога ще го направите. По принцип, почти няма значение кога ще го направите. Дори може да си гледате в ултимейта, след това ще трябва да излезете, естествено. Аз го правя по този начин, когато трябва да играя мачове на приятели. Това действа обаче, ако този акаунт не се използва на друга конзола в момента, тъй като изисква двата акаунта с едновременно заредени, или може да го правите с колкото искате акаунти имате на разположение. И не са главни, съответно. Дори да са главни, няма значение. Въпросът е, че вие трябва да заредите акаунта, на който се намира или е закупена играта. Така, случваме юзера. Отиваме ето тук, примерно. Виждаме, че играта показва, че е скатинарче, обаче виждате отляво как се върти. Влизате тук, потискате си фишчето, съответно изчаквате, нали, да зареди, бла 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 бла, и влизате съответно на дадения акаунт. Ето, виждате, тук пише Мартин Николов 84, не пише Божидар Тодоров или Бенифиус, така че мещаме вкара в неговия ултимейт отбор и в неговия профил на EA.
Ето. Стартирам и в момента ще бъда вкаран в... А това... Не знам, що е променено. Нещо името си е сменило. Не знам защо така излиш. По принцип трябваше да иди съвсем друго име, но няма, че може би... Нещо направо, както и да се тая. Така тук му виждаме... Както виждате, абсолютно всичко е достъпно, има да се играе, няма да ги изхвърли. Мама отбора на By the Way, както и да е сета. Просто ще ви покажа, че абсолютно няма никакъв проблем. Другото, което е, трябва да имате PlayStation Plus на главния акаунт, за да може да играете съответно, нали, онлайн. Съответно, аз съм го направил с третия акаунт, който ползвам. Сега ще ви покажа и кой е акаунта. Така, ето виждате, мога да натиснете. Даваме да търси. Да ви докажа, че това работи. Ето, намери опонент. Само, че няма да влизам да играя мача, за да му бутам там рейтинги и тъпоти. Така... Съответно мога да направя следното нещо. Да свична юзера, да се върна с този или да зареда някой от тези. В момента ползвам на това момче Николай PlayStation Plus, който ми е приятел и който ме... По този начин ми съпортва моята стрим кариера, жалка, но няма значение. По този начин това е третия акаунт, който ползвам PlayStation Plus и мога да играя абсолютно с всички акаунти, които имам. По този начин мога да си зареда FIFA-та на всеки един акаунт, но първо трябва да съм заредил моя си акаунт и съм стартирал играта. Това е, когато си споделите играта с някой друг приятел, който няма PlayStation Plus или вие нямате PlayStation Plus, но ползвате съвсем различен акаунт с PlayStation Plus, който е главен. Това е тънката врътка. Понеже моят акаунт обаче за сифта, за да може да работи, трябва да стане главен на конзолата на момчето, с което съм я споделил. Той няма този проблем и може да логва всички негови акаунти, които съответно... Той пък трябва обаче да има PlayStation Plus на моя акаунт, тъй като той е главен, за да играе. В случая аз, той си има PlayStation Plus и няма този проблем, така че всичко е окей. Сега ще ви покажа, ако свичате профила, тук всичко се оправя, мога да го направя с друг, нали? Тук всъщност мога да оперирам, но няма да мога да играеш. Мисля, че ми даде грешка, сега ще ви покажа, тъй като съм с друг профил. Трябва да ми даде ето. Така, тъй като, нали, акаунтите са разменени. Съответно се връщаме назад и излизам от Ultimate Team. Няма да е нужда да затварям, няма да е нужда нищо. Когато натисна да влезна в Ultimate Team, ще ме попита, че иска да си смена профила. Това е профила на EA, не на конзолата. Тъй като вече ние сме сменили профила и това не е никакъв проблем. Сега ще ме огне в моя си отбор. Така че това е един лесен и удобен трик, с който може да си вземете PlayStation Plus на приятел, да, да си помогнете, да си разделите. Не е задължително с него да си... Не е задължително с него да си разделите FIFA-та, примерно да е с странично трето лице. Просто трябва това да го имате на предвид. Че на главния акаунт, който трябва да е на конзолата, трябва да има PlayStation Plus. И да имате акаунт, който има FIFA, който няма да се зарежда, в смисъл с който няма да се изрежда на третите вид конзола. Или на втората конзола, с която сте го сподели, защото този акаунт трябва да стане главен на тази конзола. За първи път го казвам, трябва да стане главен на другата конзола. По този начин той не е нужно да прави това нещо, което аз ви обяснявам, а това е за вашето улеснение, което ползвате третия акаунт за някакъв бонус, да кажем, както аз го ползвам за PlayStation Plus. Така, някакъв обектив. Както виждате, ето също аз мога да си влезна и да си използвам нещата, ако реша. Съм спрял да играя от 2 месеца почти. Така че това пак е напълно безполезно. Ще го отворим, за да стане малко по-дълго видеото и евентуално, когато гледате, да ми направите някакъв view time, за да ми пуснат монетизейшн отново. Съответно не очаквам нищо да удара, защото нали вече няма няма best of пакетите. Очаквам и кона, съответно нищо няма получим, както и да. Така че това е най-лесният и приятен начин, все пак си причиниш, ми струва то пак. Е, окей. Това от мен е.
Надявам се видеото да ви е полезно и да си намерите начин да ползвате. Значи, по този начин му правите SBC акаунти и мулти акаунти, нали, което е малко забранено, но това не ми пука. Така че от едно издание може да си ползвате 10 акаунта, защото има една теория неписана, че на някои акаунти дава повече дроп, на други не. И съответно може да си направите SBC акаунти и когато си направите началните SBC-та, прямо да ви даде хулит. В начало 5 милиона или Пеле, Марадона, Роналдо или някаква страшно някаква карта, която да продадете и си направите отбор на друг акаунт, без да се притеснявате, че трябва да си купувате FIFA. Надявам се YouTube все пак да ви е помогнало поне малко и ви пожелавам късмет през новата FIFA и дай Боже да имате повече дроп, да си изградите хубав отбор, да подобрите постиженията си от FIFA 2021 или от предните FIFA, ако не сте играли, и да се забавлявате повече с по-малко нерви. Това от мен е Бенифиус, до нови срещи!